Какво виждате обаче заглавието на новия проект на Софийска градска художествена галерия? Весела Кръстева е на мястото на събитието, където зрителите са приканани за пряко участие в изложбата. Веси, ти вече участваш ли в изложбата, в проекта? Абсолютно. Сега обаче не мога да обърна много голямо внимание, защото ме търси някой по телефона. Ало? Денят започва с култура, точно така. Да слушам приказки сега. Нямам много време, след малко ще се върна и ще слушам приказки за София. Този футиол, телефон и всичко, което се случва на него, е част от работата на Албена Баева от 2010 година. Тя пък е част от тази нова изложба в Софийска градска художествена галерия, която ще бъде открита от утре за посещение. Много е важно да кажем, че всъщност зрителите и посетителите на галерията, в частност на тази изложба, ще бъдат и част от нейното случване. Те могат да се нарекат дори и артисти. Нали така? Могат да се нарекат задължително зрители, защото изложбата поставя акцент върху гледането. Ние поставяме този въпрос, какво виждате, не само като заглавие на изложбата, но очакваме действително хората, които гледат, да си задават въпроса какво виждат постоянно и да си водят записки, защото това е един много лесен начин, много утвърден и лесен начин да гледате активно и да запомните това, което виждате. Да разберете и по истински начин наистина работите. Даниела Радева е куратор на този проект заедно с Мария Василева. И записките, за които ти спомена, които посетителите е хубаво да си водят или ако имат желание, могат да направят, всъщност са едни отговори на въпроси, които вие поставяте. Например, заставаш пред една работа, пред теб има лист, на който са въпросите. Кое е първото нещо, което ви привлича тази работа? Напомня ли ви тя нещо за друга работа, място, човек, история? Как творбата ви кара да се чувствате? Не толкова въпроси, колкото подсказвания. Подсказвания, защото ако ние бяхме хвърлили само така един въпрос, можеше да не се започне нищо. Друго важно подсказване, което бих дала сега аз, не си поставяйте висока цел, не се опитвайте да направите анализ или критика, защото това няма да ви, в случая няма да ви помогне да гледате пълноценно. Ниската цел, просто действително само контакта с изображението и този вътрешен диалог, който би следвало да се проведе, дава този хубав резултат, от който получавате тръпка и мисъл след гледане на художествено произведение. Тези произведения са около 20 на брой. Те са част от новите постъпления в Софийска градска художествена галерия. Важно е да споменем, че те обхващат всички видове изкуство. Живопис, рисунка, видеоарт, инсталации. Какво получава галерията от този проект? Защо го правите? Правим го, естествено, защото искаме да имаме отзив от публиката. Но мисля, че в края на краищата публиката получава повече от нас, тъй като ако действително се проведе тази малка игра между зрител и произведение, просто от опит мога да кажа, че получаваш повече. Като зрител получаваш повече и виждаш повече, само заради това дребно усилие да напишеш на лист с химикалка това, което виждаш. И да позволиш на всяка работа, пред която заставаш, тя да мине през теб. Ще има и награди за участниците в този своеобразен проект на градската галерия, ако вие отговорите и напишете нещо на листата, които ще видите тук в галерийното пространство на втория етаж и ги пуснете в една кутия, която ви чака в началото. Може да спечелите накрая, чрез томбола, разбира се, три каталога на различни големи изложби, които са направили градската галерия, а най-добрите написани
отговори и отзиви ще бъдат публикувани на сайта на Градската галерия. Този проект, какво виждате, продължава до 19 април. Аз ще участвам. Написах си някакви неща сега, докато гледах. И това е едно своеобразно продължение на това, което се казва в прякото включване за играта между зрител и произведение.